Скъпи приятели, тук направо ми изкарва такова 39 рубля при заплата. Виждате 116. Как е? Трябва да се вземем, аз не вярвам. А яйца 39 рублей стоят. Да? Наистина? Точно 39. Плащаме. Где это? 39. Точно 39? Забираем. Самое дешевое. Най-ефтиното, което може да се купи в Русия, това са яйца. 39 рубля за 10 парчета.